изключително интересна група. Андрей – китари и вокали, Каталин – вокал, акустична китара, Роберт – бас, Михаел – барабани. Групата е създадена през 2007 и нейните членове просто са приятели, освен всичко, нещо, което рядко се случва. В момента те пишат песни за албума си. Свирили са на една и съща сцена с много известни групи на международни фестивали, концерти, клубове, на открито и така нататък. Популярни са в медиите в Румъния. Въобще е една много вървежна банда. Пожелавам ви приятно слушане и гледане. Rock on, guys! Добро вечер, България! Ready to rock! You've heard this song again, but it's not a problem. You justify, don't deny, but only the best.